няколко думи. Това е една от срещите, които правим по места във връзка с обсъждане на проблемите с заетостта и социалните мерки на Министерство на труда и социалната политика. Правим в широк мащаб, защото целта на Министерство на труда и социалната политика е да подготви и изпълни много нови програми, които да са реално ориентирани към нуждите в отделните населени места. Това, което споделихме с всички представители на местната и държавната власт е, че Министерство на труда е поискало повече средства за заетост, че предстои да бъдат подготвени и в момента се готвят няколко нови програми. Едната е за опазване на българската гора, която ще е насочена към територии, създаване на заетост с цел залесяване. Една програма за опазване на културно-историческото наследство в България, която ще е насочена към опазване, охрана и поддръжка на паметници на културата и на музеи и прилежащите към тях сграден фонд и земи. Също така една от програмите ще бъде и национална програма за интеграция и заетост на бежанци и, разбира се, някои подобрения в сега действащите програми и мерки, както и да чуем мнението и нуждите на най-малките населени места, както и на общините и областната управа за техните нужди от гледна точка на дейности, които могат да бъдат включени в регионални програми, тъй като през 2014 година ние ще предоставим повече средства за местни инициативи и регионални програми, които да отговарят на конкретните нужди на отделното населено място и на хората там. И в рамките на дискусията имаше различни предложения за олекотяване на някои от режимите. Разбира се, срещата ще продължи. Ще чуем и още предложения. Насочим внимание към програмата за интеграция и заетост на бежанци. Какви възможности предлагате? Какви параметри са заложени? Може ли нещо конкретно вече да кажем? Променено ли е във връзка с големия напад? Значи, първо, имаше такава, тя не е за първи път, не се прави такава програма. 2005-2006 година имаше такава програма също, която се изпълняваше от Министерство на труда. Едни от големите проблеми бяха към него момент, че тя беше насочена основно към преквалификация на лица, които не могат да докажат своя дали имат въобще образование и какво е то. Тази програма не е с нищо по-различна от останалите, тя ще е малка програма, именно обсъждаме в момента параметрите, нали, както на всички останали програми и тук на тази среща поставихме като въпрос дали има интерес от такава програма и така нататък. Програмата е национална. Искам за всички да стане ясно, че тя е за цяла България и по всяка вероятност тези хора ще намерят своето място и уседналост в различни градове на страната. И поради тази причина тя ще бъде насочена и към работодателите, и към местните и държавни власти. Те ще могат да кандидатстват за заетост на такива хора в момента, в който те придобият статут и потърсят услугите на бюрата по труда. Но това, което обсъждаме и от това, което ние залагаме, това първо няма да е някаква голяма група от хора. Второ, тя няма да е на едно място скупчена. Ще бъдат, може би, по 3-4 в различни населени места. Но за да не отнемаме от възможностите и средствата на останалите програми, по които насочваме основно младежи, хора с увреждания, хора в предпенсионна възраст, ние отделяме един малък ресурс, правим една отделна програма, така че да може и тези хора да получат своето право на труд и да печелят своето възнаграждение, така че да допринесат за развитие на икономиката, на нашето общество и по никакъв начин да не лежат на държавата и ние да предоставяме още допълнително социални помощи. За каква група от хора все пак говорим? Колко души може да обхване такава програма и с каква квалификация, ако има такова условие? Значи, аз пак казвам, в момента обсъждаме параметрите. Тези хора още не са... Финансовите параметри ще зависят от бройката, която предвиждаме да включим. С сигурност в момента говорим за не повече от около 500 човека. Но това е, пак казвам, в много предварителен вариант. Надявам се утре да ни сложите заглавия навсякъде 500 човека, Фелхово и така нататък. Те със сигурност няма да са концентрирани тук. Това искам да стане ясно. Знам интереса ви откъде произлиза. Искам да успокоим и хората в Фелхово. Затова правим национална, пак го подчертавам, програма. Тези хора ще бъдат навсякъде в цялата страна. Някои от тях по всяка вероятност няма и да останат в България. Но ние сме длъжни най-малкото
като традиционно гостоприемно общество, така да кажем, да осигурим възможност за заетост и на тази група, тъй като те се явяват уязвима група. Тоест, нека да кажем така, това, че срещата се провежда в Елхово, не означава, че по някакъв начин конкретно засяга точно този точно регион. Така. Не, точно така. Не засяга. Не. Това, че правим срещата в Елхово, затова казах, не е първата среща. Аз имах такава среща и в Северна България. Предстои, това казах и на всички кметове, и годишната среща на Сдружението на общините. На мен ми се иска, когато отидем на срещата с Сдружението на общините, аз все пак да съм обиколила някои от общините, да видя проблемите. Не мога навсякъде, разбира се, но да видя какви са проблемите, за да можем на место да говорим вече конкретно и да оформим окончателно тези национални програми, за които казах. Или да подобрим тези, които в момента действат, като примерно от социални помощи към заетост, програмата помощ за пенсиониране, за участието на младежите, старт в кариерата, в работата на държавните общински власти, да видим къде да увеличим. Поискали сме повече средства, по всяка вероятност ще ги получим. Така че сега е момента, преди да предложим на Министерския съвет за одобрение плана, ние да имаме ясна представа как точно да насочим средствата, така че да дадем шанс и възможност на повече хора да получат своето възнаграждение и достойно право на живот. Аз искам да го питам, реалистично ли е въобще да говорим за такава трудова заетост, при положение, че те имат проблем даже с езиковата бариера, дори нямат, не могат да контактуват тия, които са. Директно ви казвам, Агенцията по бежанците, в момента, в който те придобият статут, предвиждат обучение по български език. В предходния период, програмата, която споменах, около 40 чужденци, около 40 бежанци бяха включени в професионална квалификация. Затова казвам, не говорим първо за кой знае колко хора, но ние сме длъжни да предвидим. Не може постфактум да вземаме от парите, които са по други програми, за да създаваме те първа програма. Ние трябва да решаваме, да мислим как да решим проблема преди той да е възникнал. И пак повтарям, това няма общо с Елхово. На мен самия край трябва да ви кажа, че много ми харесва, тъй като той голяма част от него е и в натура. И тук има прекрасни възможности за регионални програми и за туризъм. Стига да има и по-голяма активност и от кмета, от общината и от кметските наместници. А, не, аз не говоря за този тип туристи. Има уникални исторически места тук. Мисля, че всички програми, които обсъждаме, ще могат да бъдат приложени с успех.